Близо една година Тръмп е президент. За този период той не успя да спре войната между Русия и Украйна. А обещаваше да го стори за един ден. Но спря част от доставките на оръжия за Украйна, направи скандал с Зеленски в Белия дом и постоянно говори с Путин по телефона. Срещна се и лично с него в Аляска. След нов разговор есента по телефона с Путин, Тръмп пак предложи на Зеленски да подари на Русия Донбас. И пак отказа да даде на Украйна ракети с голям обсег. В Америка Тръмп е на път да превземе изпълнителната и съдебната власт. Неговото мото е: аз съм единственият пряко избран от народа и мога да правя каквото си искам. Американците обаче не искат крал и протестират по улиците. През 2026 година ще има избори за Конгрес в САЩ. Тръмп няма да признае изборна загуба. А такава се очертава още от сега. Какво ще последва, никой точно не знае. Лошото е, че републиканската партия е превзета и Америка се плъзга към някакъв вариант на тоталитарна власт. Може ли реално Тръмп да спре Путин и войната му с Украйна? Той вероятно няма изобщо такава идея. Целта му е да осигури още време на Путин в една дълга, вече позиционна война. За да може Путин да продължи с подкопаването на демокрацията в Европа. Ако агентурата му успее да продуцира още няколко лидери като Орбан в Европейския съюз, нещата ще станат наистина изключително опасни за Европа и света. Според някои крайно конспиративни теории, Тръмп е отдавна завербуван агент на Русия под псевдоним Кръснов. И за него има сериозен архив от материали, включително и видеоматериали, от личния архив на Епстейн. А дали това е така? Бъдещето ще покаже. Гледайте непременно другите части за Тръмп, Путин и войната в Украйна.